شوف بس فيديو بتاعنا بصراحة استوديو السنين. Това е домашно шоу. Ай сега, натискай краката. Калина, Калина, краката. Знам, че не щеш, аз не те викам тебе. Въмще. Па ти, каква си мама? Тото. Да не излезе от тотото. Абе, спокойно бе, човеко. Ай, готова. Готова си, моето момиче. Айде, сега, кой сега панта? Айде, панта. Опа, ти са плези, плези, ала тук да се ходите. Ява да се видна. Кажи, бе. Ай, ти се знаме, че ти слуха ли? Това е топличко, да. Така е, бе, че се бай. Не ги изковай много тия крака. И какво плачеш? От белето. Чакай, чакай. Аста. Оф, за вас не знам, ама за мен си сигурно сме много топло. Айди, айди, давай тук.